أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сега ще искам да разказвам за някои хора, които починаха преди няколко дни, от които всеки имаше различните задължения, имаше различните работи и учиха различно, но едно нещо беше единно, че религията над светския живот и изпълниха своето обещание Масия алейхиссалату вассалам, изпълниха бейт, неговия бейт, и с хилафът Ахмадия имаха силна връзка. Човешките права изпълняваха и казаха, че красивото учение на исляма, Бог, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговия слуга изпратен, и те имаха тези качества и атрибути в тях, че това беше и много атрибути бяха единни в тях. Слушайки техните случки, има доверие, че в едно време тези неща че това само обещание Масия се съвързвайки с нещо между човека и неговия Бог, ще има истинската връзка и ще ни учим как ще получаваме тази връзка. И това, че Бог е жив, ще имаме това истинското доверие и ще знаем, че как ще живеем, че Бог да е радостен от нас, тези починалите хора. Един е от нас, нашия мисионер, Зулфкар Ахмад Дамами от Индонезия, 21 април. Той почина и беше 49 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Починалия беше роден 24 май 1978 година в Суматра. Баща му Шероз Даманик и дядо му Шахнур Даманик беше. В неговия семейство Ахмадия джамаат дойде през неговия дядо, който през 1944 той прави бейт
господин мисионер Зулфкар 1997 година до 2002 година учил в Джамия Мдия, Индонезия. И след това 18 години като мубалиг той служил в различните места. И след това в различните места като мисионер мубалиг служил. Той изостави жена Мариям Садика, госпожа, и 4 деца, Джазиб, Аша, Хола и Хайра Фатма, Хайра Насир, Кашфа Насира. Те са възрастни и най-големия 15 година и най-малкият 8 месец. Всички са в вакфено. Мирадин Сахиб, нашия мубалиг мисионер, пише, че господин Зафкар беше много успешен и много трудолюбив мисионер, където той отиваше да възпитава, да има връзки с членовете на джамата и за проповед. С много добър начин свършваше със своята работа и с всичките отнасяше с много добър начин. Имаше връзки с всичките хора и с усмихнато лице той се срещаше с другите хора. Нищо не искаше в другите и винаги казваше да се молите за мен. Това е атрибут, който в един. И всеки мисионер трябва да има, че винаги, ако иска да търси от Бога, а не иска от хората, това е много важно нещо, който всеки вакфи зиндаги, който дава своя живот по пътя на Бога, трябва да учи. Този починалия с благословите на Бога беше от тези мисионери, който много имаше. Той идваше в тука, той взе много бети, тука дойде в събрание, той работи с много добър начин, затова той винаги имаше успехи и така. Асиф Муин Мураби Сестра пише, разказвайки неговите атрибути, той имаше много атрибути, много скромен и подчиняваше винаги. Когато беше болен, от дълго време той беше болен, той работеше за джамата. Починалия, когато каза, че работеше в регион в едно място, аз казах, че аз отидох при него. Асиф Сахиб работеше под него и с много добър начин той вземаше работа с различните организации от държава, имаше връзки и в различните университети той произнесил лекции и той за една организация имаше връзка и проповядваше за религията и един локален джамат Кингиги след 20 години той прави отново този джамат. Нова generation, който има, с тях имаше връзка. Чрез кораба той отиваше в различните малки острови и в един остров имаше 2 часа пътуване. Въпреки че беше болен, имаше много кураж. Той казваше, докато имам сила, аз ще работя до края на моя живот. И за тези пътуване 4 семейства станаха Ахмади с благословите на Бога. Той заради диализис имаше, лекуваше и той участвал в един локален събрание. Един момче питал, че защо имаш тази болка?
той отговори, че докато съм жив, ще участвам в всичките събрания на джамаат. Въпреки че съм болен, но желанието ми е, че винаги да служа на религията. Това желание на един мисионер, всеки мисионер трябва да има, а не така. За малки неща някой започва да разказват проблемите си. И така Музафар Ахмад Сахиб, мисионер там, пише, че аз учих с него в джамия, университета. Миналия в Кадиян се срещнах с него. В Кадиян отидохме заедно. Миналата година отидоха. Преди да отиват в Кадиян, този починалия беше много болен. Се молеше, че дека Бог да му даде живота да отива в Кадиян, в Бейтулла. Бог ми дава минута да правя умра. И се срещнах с халифа. И сега искам да отивам в Кадиян. И така Бог изпълни неговото желание. И той отиде в Кадиян. Нямаше събрание, но няколко хора пристигаха там. И те свободно се молиха там. Един мисионер пише в Кадиян. Беше много студ беше и затова той стана по-болен. Стана по-болен и затова рано се върна в Индонезия, но той изпълни своето желание. Той в Бето Дуа и в Масджид Мубарак се моли и колективните молитви също на вилчер. Той също отиде в Бехти Макбаре, там той се моли. Той беше много трудолюбив мисионер, въпреки че беше много болен, винаги имаше кураж и каквато работа джамаат даваше на него, той изпълняваше. И така Сада Сахиб, един друг мисионер, пише, въпреки той беше синьор и той вземаше съвет от под него мисионерите за проповед. Той имаше много силно желание, когато беше той болен, но когато имаше лек, той отиде в събранието на Худамул Ахмадия. Басуки господин, той пише, че миналите 3 години той беше болен чач в Касъл. Отидох и тези мисионери, които работиха в полето за проповеда, аз гледах, че за проповед той работеше с много добър начин за проповед и да има успех тези събрания. Даян и локалните мисионери, той имаше с много добър начин правеше програми с тях. За бед апдейт трябва да стане, че Даян, които работят в регионалите, Даян, ако ще разказваме на тях, ако ще питаме на тях, така Даян ще бъдат активни и система и новите Ахмади ще имат свързва с тази система. Сармат, господин мисионер, пише, за проповед той имаше много силно желание, когато в Самача до границите на до мястото на Соса отидохме за проповед. Той с много желание и намерение прави програмите и много дълго време той работи и имаше проблеми също, но заради неговата работа имаше много успехи и много новин идваха оттам. Новите Ахмади. Той казваше, не трябва да учавате, нашата работа е да проповядваме и да хвалим семето на проповеда
и който е добър, той ще дойде. Той имаше много силно доверие в Бога и нека Бог да увеличава неговото място в рая. Той е изпълнявал своето доверие за бед и така и обещанието за вакф, че дал своя живот на Бога. Изпълнил, нека Бог да увеличава неговото място, нека Бог да пази неговата жена и деца. Втория починалия, за когото искам да разказвам. Доктор Пир Накиудин Сахиб, Исламабад, Пакистан, 18 април. Почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Преди една седмица да почине. Той имаше симптоми на коронавирус. Той отиде в болница. Първо той имаше лек, но 18 април той стана повече болен. В ICU духа до вечерта. Той почина и отиде при своя Бог. Той изостави жена, един син и 4 дъщери изостави. Всички са женени, омъжени и са в своите семейства. Пир Мухаммад Накиудин Сахиб и дядо си всяка последователи на обещания Масия алейхи вассалам. Хазрат Суфи Ахмад Джан Сахиб е неговият прадядо, дядо Пир Мазрул Хак Сахиб и дядо Мир Насер Сен Сахиб двама. Те са от големите последователи на обещания Масия алейхи вассалам. Пир Мазрул Хак Сахиб в муслима от Кадиян. Той учил с муслима от Разилатарано в Кадиян. От Лудхиана до Тесвото той преселил в Кадиян до 6 месеца. Пир Мазрул Хак Сахиб. Те живееха в къща на обещания Масия алейхи вассалам. Майка на Мохтарам доктор Сахиб беше внучка на Пир Мухаммад Хусейн Сахиб Мармиса, доктор Пир Накиудин Сахиб. 1947 година той беше един годишен, 46 година той беше роден. Със семейството си преселвайки от Кадиян отидоха в Лахор и в Вихари живееха. 70 годишна той прави MBBS и след това в поликлиник той работил. Дълго време той работил там. Изоставяйки работа отиде в Иран. 2-3 години работи в Иран. Когато се върна в Пакистан обратно, тук прави своя клиник в Исламабад. И от 25-30 години той имаше този клиник, много успешен клиник е този. Амир Джамаат Исламабад пише, доктор Абдул Бари, господин, че доктор Пир Накиудин Сахиб от 12 години в Джамаат Ахмадия Кадиян Исламабад работеше като съдия, кази. Винаги решаваше проблеми с Корана и традициите, който даваше спокойствие на двете партии. Много добър човек, обичаше на хора, помагаше на бедните и всеки той се срещне с усмихнато лице. Като работа беше лекар. Затова денонощно той служеше на човечеството, на бедните хора, на членовете на джамата. Той винаги помагаше и повече време той не вземаше пари от болните хора, а не само членовете на джамата. На другите, неговото сърце и клиник беше отворен за винаги. Помагаше на хората. Той имаше много приятели и от неахмадите хора бяха неговите приятели. Бог на него дал сила за речта, че той не изоставяше работа за проповед. В такава положение той проповядваше. Той казваше, доктор Сахиб каза на него, когато 70 година той стана лекар, дядо
Пир Мазрул Аксар при него отиде и каза тази блага вест, че аз съм първия лекар в семейството. Моят дядо много се той посветил на мен, че на своите болните хора, а не само да дадеш лекарства, сам трябва да се молиш за тях. Защото обещания Масия алейхи салам казваше, че онзи лекар, който не се моли за своите болните хора, а само уповава на своите лекарства, той прави равно себе си на Бога. Този лекар каза, доктор Накиудин Сахиб, че 50 години работил като лекар и аз 50 години винаги се молих за моите хора, на когото аз лекувах. И всеки ден се моля 2 рекат нафил намаз и се моля за тези хора, които идват при мен като болни хора. Този атрибут всеки рекат трябва да има при него, този атрибут. А не само да уповавате, че вие сте много мотни, а да не уповаваше медицините си, където лекувате с медицините, където отнасяше с болните хора с добър начин. Там много трябва да се молите за тях. Ако се молите нефел молитва, то е много хубаво. Неговата жена, Узманаки, госпожа каза, че моя мъж беше много скромен Ахмади. Той проповядваше с много добър начин в своя живот. Той прави много бед и на много хора. И той много хора има, който заради страх не стават Ахмади, но те казаха, че Ахмадия е истинската религия. И след това с тях имаха много силна връзка. Болните хора, пациенти, който имаше връзка с своите пациенти, че винаги се молеше 2 нафил за тях. Тя каза, че заради обеща на тях, когато има тази вирус, той отиваше в клиника да лекува на своите пациенти. Тя пише тези атрибути да помага на пациентите си, да ги гледа и да се моли за тях. Той беше винаги починяваше родителите си, много добър мъж, много добър баща и на братя и сестри той помагаше. С живия Бог той имаше много силна връзка, винаги се молеше и Бог отговаряше неговите молитви. Те каза, че моята една дъщеря след няколко години след сватба нямаше деца, той се молеше много. Една нощ той отиде при нея сутрин, когато излиза от вашрум, от тахаджуд намаз, правейки вузу или за молитвата. Той каза, че тук един дете беше тук до леглото му. Той гледал едно дете като сън там. Той каза, че аз мислих, че това дете може да падне. И затова той и след малко време Бог благослови и на неговата дъщеря и дал на нея момче и лекарите нямаха доверие, че тя ще има дете. Нека това дете да стане много, да има дълъг живот и да стане добър. Неговия той каза, че той беше моя когато той беше много се молеше и помагаше на религията, помагаше на бедните. Много добър човек. Когато имаше проблеми, винаги подчиняваше заповедите на Бога. И когато имах да вземем съвет от него, и ние винаги имахме пари и него да отиваме да вземем съвет от него. Той каза, че за доктор каза, той има един някой друг сън,
за МТА 2010 година, когато мобилните телефони, тези мобилните фони от Пакистан нямаха такива. Аз седнах до маму и слушах неговите разговор. Той каза, че след малко гледах, че някой казва, че има азан и те извадяйки от своите джобове служат в ушите си, че сега е времето за хутбе на имама и всичките хутба слушат директно неговия проповед. И сега гледаме това, че как хората слушат тези проповеди на имама. След това пише Суфи Ахмад Джан Сайд неговото семейство, а не само казваше, това е много, това е добър за него и на другите се посветваше, че трябва да има силна връзка с Бога. И ако имаме този велик човек в нашето семейство, истинското, че всеки трябва да има силна връзка с Бога. Винаги проповядваше и той много проповядваше. Всичките хора пишаха, не мога да разказвам, те пишаха, че винаги проповядваше, имаше желание с много добър начин, вземайки Корана, съвет от Корана той проповядваше по времето на годишно събрание. Поканеше неахмадите хора в къщата си и ги хранеше и така проповядваше. Тогава, когато коронавирус дойде, той отиваше в клиника си. Аз много пъти казах на него, дадох съвет да не отивате. Той винаги казваше, че ако лекарите си ще сядат в дома си, тогава къде ще отиват пациентите? И когато стана много болен, той отиваше в клиника и винаги казваше, че ние имаме да служим, а не да само да вземаме пари от хората. Ние трябва да служим на човечеството. Неговата дъщеря Аша Нурудин каза, моя баща беше много добър човек, винаги се молеше и посветваше да имаме връзка с Бога. Тя каза, когато казваше молитвата на баща, той казваше, се моли, аз ще се моля за вас. И вземайки свет от Бога, той казваше, аз така сънувах или така Бог каза. Като професия си той лекуваше хиляди хора. Без пари той лекуваше на хората с пациенти си. Толкова малко фис вземаше, че много хора идваха при него. Тя каза, че баща ми беше като Коран, пример за Корана. И винаги гледаше на Корана. Първо рецитираше стихове от Корана, след това рецитираше превод. И с халифа толкова обича имаше, когато дойде хутбе на МТА, той взе диш в къщата си да гледа МТА, че хора да идват в нашата къща и да гледат МТА. И заради обичта на халифа, този пред неахмадите, който идваха при него, те също слушаха и показваше за байт и също и хранеше на тях с много добър начин. Казваше, те са гостите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И дъщеря му Варда каза от детството молитва, постия и чанда да дадем на време и да садка да дадем. Ние, братя и сестри, той гледаше само религията, не гледаше към материалните неща. От детството ни учи, че всяко желание няма да бъдем, винаги търпение да имаме и да се молим. Неговият зет Абдул Кадус каза, че като
съвекът, той беше, не беше съвекът, той беше баща. И винаги мен, аз имах среща с него, че нещо ново от тълкуване на Корана или и с новите неща ще уча от него. Той каза, в началото на сватбата, аз не отидох при свекърва си към него, но той така отнася с мен, че аз много обичах на него в светските неща, или в политика, или в мода. Той нямаше интерес за молене, Корана и религиозните учения, и морала бяха неговите теми, любими теми. За новите неща в религията той отказваше на сватбата, той спира такива неща. Ако някой такава поема дъщерите му рецитираха, където имаше работа с Бога, той спираше на тях. Куратулен Хадия каза, неговата дъщеря, той посветил на мен, че да нямаш нищо против никого в своето сърце. С работа или езика да не дадеш полка на другите. Също каза на дъщеря си, че това не е много хубаво, че да си добър с някой добър, но това е добър, че да отнасяш с онзи, който не е добър с теб, за добър начин. Това е тези добрия морал, чрез който другите идват при нас и ще имат връзка с нас. Раздор, тя каза, кафки трябва да спираме, ако си истинска, пак да се навежда и като лъжлив човек. Това е учението, обещание Мусия алейхиссалату вассалам, да се навежда и да свършиш кафките. Ако бащите, родителите посветват на децата, тогава много красиво общество ще има. Него син Пир Муйюддин, в съня гледах, че четвъртия халиф дава дърс при нас, аз седнах там. Той каза на мен, това не е къща, това е място, където има добрини. И той каза на мен, твоя баща е приятел на Бог, Божия човек. Каза, че твоя баща е Божия човек. Много помагаше на бедните, много бедни семействата помагаше всеки месец за ученето, за лекарства, за парите. И всеки ден 50 пациенти той гледаше без пари. Неговия зет Абдусамад каза, много обичаше на Корана. И когато рецитираше Коран, чрез някой стих той рецитираше, някой казваше, че дайте някой знак на обещание Мусия алейхиссалату вассалам. Казваше, аз съм това чудо. Той беше един свършен Ахмади, който беше желание на обещание Мусия алейхиссалату вассалам от своя джамат. Той беше така, като негото желание. Някой, ако стичне с него, той ставаше добър чрез него. Това е атрибут на един добър човек, че хора, които сядат с него, те стават добри. А не само, аз съм знак, когато някой Ахмади усмихваха, подиграваха с него, то казваше, това не е така, това не е виц. Той казваше, като Ахмади и другите Ахмади, които подчиняват истинското учение, те са чудеса на обещание Мусия алейхиссалату вассалам. Това е стъпка, която всеки Ахмади трябва да има при него, а да не търсят от старите знаци. Те трябва да станат в сами себе си като знак. И така и Наиб Амир Исламабад Абдусамад каза, че много хора казват, че ние не знаем на другия лекар, сега какво да правим.
и много бедни хора джамата, които нямаха проблеми за лек. Те отидоха при доктор Наки, там те имаха лек. Много неахмади също казаха, че той беше голямия в нашето семейство. Ние взехме винаги съвет от него. Неахмади, не са Мухаммади, неахмади също взеха съвет от него. Доктор Сайб решаваше техните кафки, семейните кафки. От 40 години в този клиник има. Първо баща идваше, след това децата идваха там. Но доктор Сахиб каза случки на много хора. Някои неахмади посветваха се на децата. Когато имаше кафги, вземете съвет от доктор Наки. След това той пише, миналата година, че в юни месец, последния петък на молитва, той дойде в моя офис, затваряйки врата, той каза, че искам да разказвам да нещо. Това само жена ми знае. Преди 4 дни гледах в съня, че има война, там хората, смъртни хора има, че защо не станах мъченик. Тогава слушах звука на баща ми, който има 5 рани, той стана мъченик. Когато гледах, че баща ни Масия стои като командър, доктор Сахиб каза, че аз гледах и той имаше 4 рани. Много правих истигфар, след това станах и мислех, че какво ще стане този сън, че имах желание за чанде и трябва да дам чанда си. Аз другия ден, когато останах, аз имах желание от своето сърце, че аз не правих попълних системата за чанда и гледах, че няколко пари бяха без хисаб, че 1 милион пакистани рупии дадох на сектор Имал, че много правя истигфар. Искам прошка на Бога, неговия внук Азизур Рахман и синът на Муджибур Рахман адвокат. Че много пъти слушахме неговите случки за детството, много имаше проблеми с молитвите на баща и майка, той стана лекар. Имаше такава време, че той нямаше пари за да купи книги, вземайки и книги от другите хора, той така учил, когато нямаше училище за математика в селото, той отиваше в друго село да учи математика и се връщаше в своето село и учеше на другите деца. Винаги на време спазваше молитвите, когато той беше дете. Той и неговата сестра спаха, бяха, че се молиха иша намаз. Те спаха, че се молиха така. Половин нощ майка се събуди на тях. Тя плачеше, майка на доктор Сайб, че вие лъжехте на мен за молитвата, че вие се молихте. Бог каза в съня на мен, че те не се молиха. След този ден не оставихме никога молитвата. И това трябва да стана при майките на Ахмадите, че така да възпитават за децата си. И те се молиха за своите деца, когато сърце се моли. Това Бог в съня каза, че истина е това, че твоите деца не се молиха. Те трябва да се събудят. Се плачейки тия се събуди на своите деца. Това действа на децата, че в целия живот не изоставихме молитвата. И той вземеше свет от Корана, казваше, че ако няма да има силна връзка с Бога, тогава няма да изпълняваме бейт на обещания Масия алейхиссалам, защото обещания Масия алейхиссалам е дошъл да имаме силна връзка с Бога. Доктор Таур Рахман своя внук каза, че той учеше Корана и силна връзка имаше с Корана.
дългите стихове той наизуст знаеше, въпреки това място, поканейки на неамадите в къщата си, годишно събрание и проповед и много бейти той взе, новите Ахмади станаха чрез него, нега Бог да уличава неговото място в рая. Следващия господин, Гулам Мустафа, който тук живеше в Лондон и след това телефон дойде. Той беше в UK Private Secretary Office. Работеше. Той беше 69 годишен. Тук почина той на 25 април и на Лавина Лехраджио. В 1983 година той прави бейт. И 86 година той живеше в джамията и каза, че иска да прави вакф. Той не учи много, затова може би той не беше като вакф. Но като един мисионер той работил. Първо в кичен, кухня, след това в офиса. Когато той започва бизнес, Бог благослови на него, че той дойде с празни ръце, но Бог толкова да благослови, че той купи пропорти, къщи и така Бог го сложи берекет в неговата работа и той харчи тези пари на джамата също, на семейството също. Но като той така живеел като мисионер, преди в четвъртия халиф той така работи в моето време, че активаше с офиса някъде в другата държава или дълго време имаше отпуск. Вземеше отпуск, че искам отпуск, че отивам там, като един даваше своя живот на Бога. Той каза, че не съм като мисионери, но искам да бъда като тях. С много добър начин той изпълнил своя договор със себе си и този договор, който той направи с Бога. Когато живееше в джамията, в началото, каза, че той да работи в хотел. Като вечер той работеше там. Той не хареса тази работа. Следващия ден изоставих тази работа, се върна. Каза, си мислих, че по-добре тази работа, че тези пари, освен работа, че да измия чините на кухня на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Малко време в защита Фазде Хас той работил. 93-та година от четвъртия халиф той да работи в PS офис. От тогава до сега той с много добър начин свърши своята работа. Той беше муси. Изостави жена и две дъщери и един син. Жена му да се пише, че аз и Мустафа Сайб 34 години имахме връзка. Заедно бяхме и аз съм свидетелствал, че той работи само заради Бога. Имаше много атрибути. Много добър мъж, баща, приятел беше и имаше силни връзки с роднините. Много добър начин работеше, помагаше на всичките хора. Много имаше кораж, с халифа силна връзка имаше. Тя каза, когато прави бейт в Пакистан, той обещал себе си, че винаги ще бъде до халифа. Той нямаше пари, но с благословението на Бога той изпълни този договор и Бог дал този начин. Много даваше пари в пътя на Бога, че когато имах син, аз казах, че мислих, половини бежути да дам на джамата. Той защо даваше половин? Все бежути дай на джамата. Всички бежути дай на джамата. В началото, когато построихме джами в Африка, той нямаше къща. Каквито пари той имаше, той даваше в джамиите. И не харчеше за себе си. И за другите той харчеше.
И имаше силна връзка с религията. Бог му е дал религия и светски беркати също. И всеки работа винаги посветваше на мен. Мустафа Сахиб във всеки семейство беше сами Ахмади, когато прави бейт, той обещал, че няма да вземе от парите на своя баща, ако се моли, ако това обещание има се истинския Месия, дай на мен от него. И така Бог изпълни неговото желание. И ти, който взе стъпки за бейт, това е истинския път. И Бог и с различни начини помага на него в селото си. И построи голяма джамия, че някога те ще станат Ахмади на роднините си, на брати и сестри. Той много помагаше на тях. Той имаше доверие, че Бог приема неговите молитви. И много случки има, тя пише. Дъщеря му, Сабия Мустафа, каза, че баща ми беше свързан с Бога и с неговия халиф имаше силна връзка. Уповаваше на Бога съвършено, казваше нас, че така се молих, така Бог прие моята молитва. Винаги опитваше, че да има табарук от халифа си. Ако имаше табарук, той винаги спазваше това и малко даваше на хората, че хората да ядат в къщата си табарук, се събираше, че да раздава на гостите на годишно събрание. Тя каза, че моя баща по телефона каза, че ние с нашия баща е отишъл в другия свят. Много помагаше на бедните. Тя каза, бяхме в Лондон. От Тотинг, той баща ми, че има голяма къща, че гостите на баща ни Масия алейхи салам да идват и да ги служи с друг начин. И винаги казваше, че ако има къща, до халифа ще вземаме. От това няма да отиваме далеч. Тя каза, с много предаността помагаше на всеки моя баща. Ако имаше проблеми, винаги питваше да помага на тях. Когато стана болен, той посветва последния път, че винаги да бъдеш свързана с джамата, да се молиш и да рецитира и Корана. Бог винаги ще бъде с теб. Втория дъщеря, голям дъщеря, първо разказа за малка дъщеря, сега Рабия Мустафа, че моя баща дойде в село, той не е учил много, но неговите мисли бяха като учените хора. В такива свет гледаме много малки хора, които двата правят равно на мъже и жени. Той не мисли, че дъщерите са тежестта на него. Винаги помагаше своите дъщери. Когато сега той имаше на момче и на своите дъщери, той помагаше като равно. И въпреки това имаше обич към децата, но винаги изпълняваше човешките права, винаги се молеше молитвите, уповаваше на Бога. Той ще върши цялата работа. Имаше, че заради молитвата да не се ядоса Бог. Неговия син Фраз Махмуд каза, че когато бяхме в Тотинг, тогава винаги отиваше в джамията Фазъл да се моли. Ако не отиваше в джамията, че в къщата колективна молитва ще се молим. Каза, че каквото иска в живота си, това е само Бог, който ще изпълнява твоите желания. Когато време за молитвата, оставиш другите работи. Неговия син каза, когато бях 15 годишен, винаги докарваше на мен в фаджр молитва. И неговите молитви бяха, които ние имахме тези благослови. И когато идваше от джамията, след сутрешна молитва, гледаше
Аз отидох в джамия или не. То каза, че няма да имаш успехи, ако изоставиш връзка с Бога. Всеки човек се моли за себе си. Заради болестта, амбуланс дойде, никъде дойде. Той не можеше да дишаше. Той стоейки се молеше молитвата. Когато от сълбите излизаше от че молитвата колективно винаги да спазваш колективните си молитви. Гостоприемлив беше. Там 40 гости идваха на годишно събрание. До джамията беше малка къща. Там също толкова хора идваха. 25 гости там идваха. Това беше трудна работа, но с много добър начин служеше. Много питах. Аз също питах, че ние живеем там, но даваме къща на гостите. Винаги казваше, че религия и светски неща заедно трябва да напредваме. Това не е лесна работа. Когато светски неща идват, религията ще стане над светски неща. Така той посветви на своите деца. Той винаги посветви на нас, че ние имаме всичко на джамата. Това е нашата работа да спазваме тези неща, това да увеличаваме, да помагаме на джамата, че чанда трябва да данъка закат да дадем на време. И първия ден на месец той раздаваш своя данъка закат, да не мислиш, че нашата чанда джама се нуждае от нашите чанди. Но ние имаме бъркат, когато даваме данъка закат. В последно, когато вентилатор служиха, преди да отиде в кома, последните думи бяха сърфраз. Аз зная, че първия ден отиде на гледай там в моята там има селата, данъка закат дава и данъка закат от мен. И винаги помни в първия ден на месец раздавай своя чанда и никога да не закъсняваш. Неговия Краматулла каза, че Азизун Мустафа изпълнен мислеше на мен не като съвекър, като баща. Той служи целия живот до халифа. Така и Зед Билал каза, че различните молитви от Корана и на молитвите на обещания Масия Сан, той е дал на нас, на другите деца, учете тези молитвите от Корана. Гледах се в Масъд Фазър, когато имаше дърс, вземайки копии, той четеше и даваше на другите да четат от мобилния телефон. И на неахмади сестри и на тяхните деца той даваше след телефон, питаше те четоха или не, така проповядваше на тях. Много гостоприемлив беше в другите дни. Всеки ден вземеше хора в неговата къща и в годишно събрание 24 часа идваха гости при него. И така казваше на всеки, да не питате, мислете, това е вашата къща, елате при мен. Гостите на обещания, особено с много добър начин отнасяше към тях и каза, че моите врати са отворени за вас, ако някой идваше при него. И следващата година отиваше на някой друго смисъл, мислеше, че той не служи на него с добър начин, повече има време, с сила да вземаше тези гости в своята къща. За светските неща той така вършеше. По времето на молитва той спазваше молитвата. И оставайки работата, отиваше в джамията. И неговия зет Суйлеман Чаудари каза, той беше такъв човек, обичаше три неща. Първо се молене, друго силна връзка с халифа, трето гостоприемлив беше. Брат на Мустафа беше винаги пълна с гостите на годишно събрание. Аслам прайвет сектори Каркун каза, работник в приват офис, имаше силна връзка с офиса, имаше много атрибути, винаги изпълняваше добрините, гостоприемлив, даваше данъка закат на време,
с всеки хора отнасяше много добър начин, работеше с добър начин. Той казваше, това е моята заплата. И така се радваше, работейки в имам Бати. Той доброволно работи в Private Secretary. 92 година той започва да работи в офиса. Нямахме стаф, много хора в офиса, но постоянно той работеше. Той работеше с много добър начин, трудолюбив беше. Той имаше от сърце и обичаше на халифа и винаги починяваше и вземаше свет от халифа. Бог му дал много пари, когато разказваше, винаги казваше, че чрез този офис и чрез тази къща Бог ми е дал берекет. Доктор Тарик Баджва каза, че от 81-2 година той стана приятел на мен. До смъртта му гледах много близо на него. Имаше много атрибути, уповаваше на Бога и обичаше на халифа, идвайки в Синд. Той живееше в природина си, защото имаше жалби в Панджаб на земята. Той е преселил от там, от полицията, но там той стана до 3 години. Той учеше за Ахмади Джамат в джамията. Винаги зовеше азан. Той имаше желание. Той гледа един сън. Веднага прави бед, че третия халиф дойде в неговата къща. Освен каза, че имаме 9 служници. Наслим Сайб на него каза, че ти елате. И след това той прави бед. Преди бед той отиваше в събранието на джамата. След бед той стана много добър. И слушайки въпроси и отговори, той имаше, че аз съм достатъчен да дам отговори на ходжите. Много пъти той отиде за умра и Бог 2010 година дал възможността да прави хаджрак в Кадиян. Много пъти той отишъл там. В центъра имаше, той купи там къща в центъра и дал на джамата. Доктор Ибрахим Насър Бхати, който лекуваше на него, каза на Гулам Мустафа, не знае от дълго време. В когато беше болен, като лекар гледах на него. Той беше лекар, той стана неговия пациент в болница. Гледах на него в малко време, който гледах в него, няколко неща, заради коронавирус. Винаги той се радваше на Бога си. Отидох при него и казах на него заради болестта, че той няма да има лек. Слушайки Мустафа се мълчи и след това каза, както Бог ще желае, аз съм радостен. Той не беше тъжен, много спокоен беше. Втория пример доктор каза, който действа, че той беше халифа. Когато стана болен, CPUSC имаше на него да оксиген, който е една машина. Понякога човек няма спокойствие заради тази машина, заради болка. Много проблеми има заради машина. Когато имаше болка, в смисъл казваха на него, че халифа каза, има съобщение, че както лекарите казват, така да починявате, когато получаваше моето съобщение, той имаше спокойствие. И имаше спокойствие, и така мислиме, че той има сила. И неговото тяло има сила. И така казаха, че гледахме, че хомеопатик медицин това не само за това вземеше, че аз се дадох тази рецепта и имаше силна връзка с халифа. Лекар каза, че тези неща действаха на мен, нека Бог тези всичките починалите хора да ги увеличават техните места в рая. Тази връзка, която с Бога и с неговата религия те показаха добър пример и изпълниха своите договор.
Нека Бог повече да ги обича. Обещание Масих алейхи салам, както каза, тези хора, те са мъченици. Нека Бог техните деца да ги пази и техните те да продължават техните добрини да вършат. Нека Бог да им даде възможността да с Бога да имат силна връзка и с джамата и с халифа да имат силна и постоянна връзка. Техните родители, които се молиха за тях, винаги Бога да приеме молитви за потомствата им. उसके दीन के साथ की है और जिस तरह अपने अहद बैत निभाने की कोशिश की है, अल्लाह ताला इससे बढ़कर इनसे प्यार का सलूक फरमाए। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने जैसा फरमाया था, ये लोग शहदा में शामिल हैं। अल्लाह ताला इनकी औलाद को भी अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और उनकी नेकियां अपनाने और जारी रखने की तौफीक अल्लाह ताला अता फरमाए। अल्लाह ताला से ताल्लुक़ पैदा करने वाले हों और जमात और खिलाफत से हमेशा वफा का ताल्लुक़ रखने वाले हों और जो वालिदैन ने इनके लिए दुआएं की हैं उनको हमेशा अल्लाह ताला इनके हक़ में कबूल फरमाता रहे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر